и посрещнем с аплодисменти прекрасните изпълнители на Севернящия ансамбъл Иван Вълев Плевен. Oh,
нея. Жена да не ми трябва. Куче да не лая. Петело да не пее. Пусто и пометено да бъде. Аз съм Инчак, с уши да не видя. С уши да не чуя. С ръце да не говя. С крака да не ходя. Тето стъпна да съхне. Да се влача и да имам под себе си. Thank you.
Ротнец. Ес, ес, ес. Да ти се отлади като медец. На стол седи маслото ти. Чорбаджия! Чорбаджия, чорбаджия. Ама мераклия. На стол седи спирал. Пиши. Писър. Даска! Изтокяни слиза. На гръб по носа. Още като съм се родил, дядо свино ме запил. Още като съм се родил, дядо свино ме запил. Ой, вино, вино, червено, прави сърце румено. Ой, вино, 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 пяло, цяла да маса скаляло. Yeah.
година булка, до година люка. Yeah.
ти слънце помагай. Около иде Кенчиче Георги, Кенчиче Георги, слънце помагай. Кенчиче Георги, слънце помагай. Thank you.
Нека още веднъж аплодираме Северняшки ансамбъл Иван Бълев Плевен. Аплодисменти за техните ръководители, директор Мариан Тоджаров. Художествен ръководител Красимир Кондо. Хореограф Мартин Мачко. Диригент на оркестъра Николай Борисов. И помощник диригент на хора Петя Банева. Господин Атанас Чуланков, главен художествен ръководител на ансамбъл за народни песни и танци Пазарджик, ще връчи статуетката на седмите национални празници на професионалното фолклорно изкуство Пазарджик 2018. Цветя за чудесните артисти и техните ръководители от Северняшки ансамбъл от кмета на община Пазарджик, господин Тодор Попов. Уважаема публика, давам думата на господин Атанас Чуланков да закрие седмите национални празници на професионалното фолклорно изкуство Пазарджик 2018. Уважаема публика, скъпи приятели, преди 25 години тук на тази сцена, заедно с майстор Иван Вълев, тогава заместник-председател на Съюза на българските музикални и танцови дейци и главен художествен ръководител на Северняшки ансамбъл от Плевен, поставихме началото на първото издание на националните празници на професионалното фолклорно изкуство. От тогава до сега община Пазарджик финансира, стимулира работата на професионалните ансамбли, защото всички ансамбли се готвят специално за участието си в Пазарджик. Искам да благодаря на община Пазарджик и лично на господин Тодор Попов за тези празници, които подариха на нашия град. Защото никой друг град в България няма привилегията и щастието да преживее това удоволствие. А пазарджишките медии може би бяха много заети през тези дни, но в тези 10 дни в Пазарджик пребиваваха и участваха най-добрите композитори, хореографи, художествени ръководители, артисти и виртуозни музиканти, певици и танцори. За съжаление, не беше отразено нищо това в нашите медии. Така, позволете ми да благодаря на ръководството на Драматично-куклен театър Константин Величков и на целият екип за гостоприемството и за перфектното обслужване на всички спектакли. Имаше невероятни моменти, когато даже тази вечер, когато до невъзможност, обаче техническия персонал всичко свърши
за нова време, за да може вие да гледате този спектакъл. Искам да благодаря на вас, нашата любима публика, защото без вас нашата работа е немислива. Без вас ние не можем да представим нищо, нашата работа не може да се свърши. И на последно място искам да благодаря на всички артисти, които се представиха на тази сцена през тези 10 дни. Те представиха всичко, дадоха всичко от себе си, отвориха сърцата си пред вас. И за това, че те са толкова влюбени в българския фолклор и го представят по цялата страна и по света. Много се вълнувам, но на мен се падна честа да закрия 7-то издание на националните празници на професионалното фолклорно изкуство. Благодаря ви за участието, благодаря ви, че бяхте с нас. Да сте живи и здрави и до нови срещи!